Специално за това упражнение най-важното нещо е ластите. Ластите трябва да вървят напред, а не назад. Когато върват назад, ластите да получи задното рамо. За да се случи гърба, трябва ластите да са напред. Значи нещо такова трябва да се получи. Ластите напред и надолу, не назад. Това е грешно. Ластите напред. Като може да се дърпа от гърба. Де-факто целта е да се направи този мускул широкия. Лапите трябва да влиза тук, не назад, това е задна работа.